Здравейте, драги колеги и приятели! За тези вас, които не ме познавате, аз съм Коко от моите рибари и днес откриваме пастървия сезон. Сега тръгваме от София, като нашата финална дестинация ще бъде река Огоста в град Монтана. Както знаете, там момчетата от местния клуб много се грижат за реката, има много трофейни риби и именно те ще бъдат нашата цел. Очаквам, че ще е бъкано с народ, защото последната една година така реката доста се популяризира. И надявам се просто като стигнем да си намерим место, което така ще бъде малко по-спокойно и ще може да уловим някоя, дай Боже, трофейна риба. Апелирам към всички вас да използвате единични куки без контра. Аз съм си подготвил всички мои примамки, воблери, клатушки, въртележки с единични куки без контра, като наистина по този начин ще може да запазим дълголетието на рибите и така нашето хоби ще може да се развие за по-дългосрочен план. Надявам се, че всеки от вас ще вземе моите думи така малко по-сериозно. И разбира се, искам да оставите по един лайк от началото, ако подкрепяте това, което правя, за да може на този клип да ударим 100 харесвания и по-нататък да продължаваме с интересните за вас видеа. Пожелавам ви приятно гледане! На реката, драги колеги и приятели. Пълно е с народ, ама ние ще фанеме повече. Даже хубаво. Това е голямо. Трипа сезона. Прекрасна река. Тя се откачи директно, приятел.
защото е така, но не може да е така. Между другото, гледа, че не е подобно. Карам в кепа, приготви снимки да направя. Снимаш ли? Гуги. Не, трофейно. Какво е? Трофейно. Приятели, сега се превръзвам, че скъсах. Въпросът е, че нещо днескашния ден, както гледам по ръката, май ще се окаже, че хората са станали повече от рибите. На закриването на сезона виждах риби много покрай бетонените страни, покрай брега, под мостовете. Доста риби така се виждаха, доста риби се ловиха също така. Докато днес, както виждате, въпреки че исках да открия на твърди примамки, деня не го позволи, защото пресата беше ужасна. Страшно много хора, за което не виня никой, нали? В крайна сметка всеки иска да си фане трофейна риба, но с доста колеги се познавам, доста колеги говорих и за съжаление май на цялата река почти не са фанати от хубавите трофейни балканки, които не знам къде са изчезнали. Аз видях няколко, но преди се виждаха доста повече. Не съм сигурен дали все още дали е ниска водата и са се изпокрили някъде, дали просто все още малко по-студена водата, колкото трябва, но има някаква причина и наистина апелирам към вас да ги пазим тия риби. Все още има така бели петна в водата по плиткажите, където рибите са се размножавали. Там не е желателно да стъпваме, защото може да има новоизлюпени рибки, които всъщност са бъдещото поколение на реката. Успех ми дадоха. Имах няколко удари и една извадена риба на Смит Деконтакт. Като сега ще ви покажа и така силиконите, на които настоявах. Днескашния силикон, който беше така под светлината на прожекторите. На Борода Бейтс, модел EV. Като сега ще ви покажа най-така базовия монтаж, който всеки от вас може да използва. Силикона го монтирам на кука, която може и да е волфрамова, може и да е оловна. Аз в случая ще сложа волфрам. Ето го волфрам, какво представлява. Сега като го нанижаме, проводката е главно на изтичане. Тоест трябва да проследиме силикона почти без да навиваме макарата с върха на въдицата, за да можем максимално естествено да презентираме примамката на рибите. Всички примамки от видеото, както и много още, може да откриете на нашия сайт fishgearforall.com. Там съм създал и пастърови комплекти за идния сезон, които надявам се вие ще може да разгледате. Оставил съм линкове долу в описанието, както ще ви изглеждат и тук някъде горе.
Подбрал съм най-нужното в тези пастълови сетове, така че ще се радвам, ако вие си ги поръчате, защото вече няколко човека си поръчаха такива сетове и надявам се от днескашния ден ще ми изпратят снимки с риби вече на самите примамки. Останете до края на видеото, не знам колко още остава, но съм сигурен, че ако остава още много, значи има защо. Пожелавам ви приятно гледане. Бързо фотомод, включен. Готов ли си на фотомод? Спешната примамка, Смит D концепт на задържане в течението. Силната вибрация на воблера провокира тази прекрасна риба, която е изключително дива и въпреки малките й размери направи страшен кеф. Приятели, това беше всичко от нашето видео. Надявам се то да ви е харесало, като за момента сме замислили месечно горе-долу да качваме по 3 видеа, като веднъж ще практикуваме спинингов риболов, веднъж ще правим дали ревюта на примамки, дали нещо друго свързано с нашата екипировка и третото видео ще бъде по избор, като ще ги качваме в различен ред и видеята по избор ще бъдат по ваш избор. Ние ще пускаме анкета в YouTube, където вие ще може да гласувате, така че абонирайте се за канала с камбанката, за да може да ви излизат тези анкети и в бъдеще да може да видите някое клипче, което вие сте си пожелали. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако още не сте оставили лайк, го направете, за да подкрепите нашата дейност и ви пожелавам наслука. До скоро!